Това е Моменти, интимното продължение на видеоподкаста Нов човек. Ще чуеш личен разговор между мен, Оля, и теб, Жени, водещите на сезон 5, за емоциите ни по време на снимките на Нов човек. вземи своето. Камера. Оли, готова ли си да живееш до 150 години? Защото е възможно, както се разбра. Възможно. Оказва се, че и омарите всъщност са безсмъртни. Аз не знаех това. Стига да цялата храна на земята да има налична, да няма кой да ги изяде междувременно, толкова вкусни. И да имат инстинкт за самосъхранение. Нали, това беше другото нещо, да не скачат от някакви скали или нещо такова. Това не си го спомням, но е хубава добавка. Не, той специално каза, че това е едно от условията да имаш инстинкт за самосъхранение. Ще се самонараниш от ме заинтригува, че все пак мишките може да им се увеличи живота двойно, което значи, че и за хората има шанс. Тоест от 150 до 300 изтрива някаква малка частичка от гена ти. Да. И изведнъж способност за 300 години. Аз съвсем сериозно го питах как можеш да си го купиш това, защото мисля, че това би било най-готиното нещо да си купиш. Ако си такъв човек, който имаш и Порше, имаш и всичките на къща, имаш вила. И се чудиш какво ще трябва да имаш. И се чудиш какво ще трябва да си купиш. Ако си вече можеш да си купиш безсмъртие. Аз съм убедена, че това вече е възможно, макар че Любо беше изключително дипломатичен и очевидно много етичен учен. Да. Елън Мъск ще го измисли скоро. Може би вече го измислил. Да. Много интересно, че този е сезон на подкаста, без да искаме говорим и за Тръмп, и за Илон Мъск. Не знам дали е добре или след това. Факт е, че това са личности от нашото... Явно ни вълнува. От нашия съвременен свят и много се надявам, благодарение на това, да се родят пък ново поколение бунтари, млади хора, които да търсят... как да се борим обратно за живота в нашия живот. Така да е, това е друга тема. Обаче, ако иска да живее до 150 години, както се разбра, трябва да са и спокойни. Да. Това със спокойствието супер много ми хареса. Всъщност е научно доказано и че всъщност спокойствието е свързано с дълголетието. И няма нищо друго, и няма нищо по-сложно от това да гледаш на живота си с позитивен мироглед. Това не е ли всъщност едно от най-сложните неща? Да, е супер сложно. Точно това си мислих вчера, колко всъщност малките дребни проблеми на ежедневието нямат никакво значение, особено в хоризонта на 150 години. И ти тръгна ли си, Оли, с някоя идея? Тръгнах си. Това, което Любо сподели, смело напред и всичко ще бъде наред, продължава да бъде моя мантра един ден след срещата ни. Сега тук трябва да кажем, приятели, че ние вчера след срещата с Любо не успяхме да заснемем моментите. Преоблякохме се. Лечи си. Жени настояваше, че не можем да бъдем със същите аутфит от просто вчера. За да провокирам Оли да остави контрола по неведнъж. Има едно правило, свързано с моментите, което трябва да ви кажем, че дрехите трябва да са същите като от епизода. Това е правилото на Оли. Дори да не са снимани в същия момент. Но другото нещо, което направихме различно е, и вие виждате, че на новия сет на моментите отсъстват едни книги и има нови книги. За тези книги ще ви разкажем в някой следващ епизод, но опитвам се да се предизвиквам, да не е всичко подредено и така, както си го представям, че трябва да е изрядно, и то се получава. Супер! Нали? Стъпки към приспособимост и адаптивност. Почвам да упражнявам уменията на бъдещето. Много съм щастлива, че вчера ни гостува Любо. Беше много ценно знанието, което ни донесе, и начина по който той се държи към себе си и към живота, много ми харесва. И ми беше приятно да представим такъв човек. Учен, много млад учен, който няма някаква претенция в себе си, познава своята сфера изключително добре, но сяда спокойно, говорим на ти, говори супер непринудено за себе си, много земно и истински обича своята работа, и това също много ме заради. Много ми беше приятно. Да, този мотив за да правя това, което обичам. Да. Буквално във всичките ни разговори се проявява до този момент. А това беше разговор номер 8, ако не се лъжа. Така е. И със сигурност ще трябва да помислим това умение ли е, какво е. Много, много важно, за да се чувства човек успешен и пълноценен. Да. Благодарим ви, че сте с нас. Моментите са нещо много специално за нас и ценим цялата опит, която ни връщате и в коментарите. И
Да, исках и това да си го кажем. Защото моментите са съвсем различен формат от официалните епизоди. Малко по-непринудени сме, малко по-отпуснати, по-свежарки. От време на време говорим за някакви глупости. Обаче то понякога е ценно да си се отпуснеш и да няма сценарий. Освен това, моментите почти никой не ги гледа. Да. Чао на гледащите! Много ви обичаме, че сте 15-те човека, които ги гледат. Не, между другото има около 100-200 гледания. Гледат ги Вихрен, Крум, Георги и милите Вили и Светлио. Просто не знам как не им дойде до гуша от тия моменти. Благодарим ви. Ще ги включим. Значи следващите моменти са техни. Те двамата ще седнат тук. Добре. Това е приказка. И те тримата, нали? Да. Добре. Благодарим, че сподели момента с нас. Изпращаме те като нов човек.